Институтът за публична политика и фондация Ханс Зайдел проведоха за втора поредна година в Несебър обучителен курс Европейско гражданско образование за държавната администрация. На него присъстваха служители от всички министерства на Република България. Лектори в курса бяха водещи специалисти от университети и институти по въпросите на гражданското образование, публичните политики, дипломацията, управлението, комуникациите. Обучителната програма беше открита от доцент доктор Здравко Попов, президент на Института за публична политика и професор доктор Богдан Мирчев, представител на фондация Ханс Зайдел. В тяхното въведение беше отбелязано, че тази програма е дългосрочен проект на двете организации и нейната цел е да повиши капацитета на държавните служители, да усъвършенства уменията им и да развие техните професионални компетентности чрез прилагането на европейски стандарти и критерии. По тази програма двете организации обучават и публичните администрации на страните от Западни Балкани. Специално обращение към участниците отправи кметът на община Несебър, господин Николай Димитров. Той благодари на организаторите за избора им именно град Несебър да бъде постоянната база за реализирането на обучението по гражданска култура и образование и изрази радостта си, че в програмата на държавните служители е отделено и време за запознаване с археологическото и културното наследство на Несебър. Като символичен домакин на събитието, господин Димитров даде старт на обучителната програма и пожела на всички успешното реализиране. Тази година се навършват 25 години, откакто фондация Ханс Зайдел извършва дейност в България.